Здравейте, приятели! Днес искам да ви покажа как да си направите панирани картофени сиренца. Вземате нашия по-орехов ядки или някакви други, но е хубаво да има ядки. Те дават много вкус. И включвам чопъра, за да направя на фин прах. Сега, тук ще ви покажа една импровизирана суха панировъчна смес. Слагам като начало супена лъжица и още една, колкото съм подготвил от смелените ядки. Поръсвам ги с половин чайна лъжичка сушен босилек. След това по-малко чесън, гранулиран, сушен, както казват, на люспи или пюре. Така, това са основните неща, които обърквам. Усещате дали уха е приятно. Ако не, добавяте още, понеже и при босилека и при чесъна има марки и марки. Някои са с по-качествени продукти, други не толкова. Има различни видове картофени пюрета. На люспи, на прах. Тези на люспите всъщност са атрактивни, защото сиренцата стават трошави и доста апетитни. Следователно в по-голямата купа ще сложа 2 яйца и правим така. Последователността винаги е следната, поне в тази рецепта. Брашно, яйце, пюре. Затова по този начин си подреждам съдовете. Слагам 2 яйчица и леко ги разбивам. Света на панирните продукти също е доста обширен. В яйцата се слага бира, слага се мляко, в някои случаи вино. При разни десерти, ликьори с портокал или с кафе. Тук обаче панировката е чиста, като изключим смесените орехови ядки с босилек и чесън. Целта каква е? Сиренето да се оваля първо в подправените ядки, след това в брашно. Сега, ако не се полепят, намокряте сиренето, изтупвате излишната част и потапяте в яйцето. Така тази ароматна комбинация остана още веднъж да се потопи или оваля в картофеното пюре. Общо ето панирането е нещо не много приятно, защото пръстите се цапат, но пък резултата накрая е повече от чудесен. Какво се прави? Хубаво е. А сега ще го намокря това сирене, защото е поисъхнало, за да може по-лесно да ми се полепи панировката с орехите. Така че, първо може да оваляте всички сиренца в ядките. Можете също така да смесите ядките с брашното и да спестите тази операция, но не винаги може хубаво да се ароматизира сместа. Това, че не е покрито напълно, не пречи, напротив. Това е и чара, да е разпределено, но не е перфектно. Изтръсквате винаги добре брашното и слагате тук. И сега изтръсквам добре. Малко пипкава работа, както се казва. Така при повечето панирани изделия. Има вариант след картофеното пюре сиренцето да се постави обратно в яйце. Става доста дебела панировка. Това е един от кръчмарските похвати. Да хапнеш панирано изделие, но с по-ниска цена, тъй като се прави двойна панировка и ако пише 300 грама панирани пръчици, месото примерно 150, останалото е брашно и яйца. Сега ще обърна внимателно сиренцата, които вече се запържиха. До златист цвят, това е целта. Подготвям салфетка, върху която трябва да сложа вече готовите сиренца и топли-топли на трапезата. Така че едно пакетче картофено пюре, мисля, трябва да има в килера, винаги под ръка, е и за такива моменти, когато искаме да направим едно бързо мезе за непредвидени гости. Уха е прекрасно, както всяко панирано изделие. И сиренцата са много хрупкави. Обикновено българско саламурно сирене. Сега ще довърша започнатото. А на вашето внимание искам да предложа рецептата и количествата на подправките за тези неустоимо вкусни и апетитни панирани сиренца. Панирани картофени сиренца. Необходими продукти. 200 грама сирене. Половин чайна лъжичка босилек. 1/4 чайна лъжичка чесън на прах, 2 супени лъжици ситно смелени орехи, 2 яйца, чаша брашно за паниране, чаша сухо картофено пюре за паниране, олио за паниране. Начин на приготвяне. Сиренето се нарязва на 5-6 еднакви парчета. Ядките се мелят на фино и се смесват с босилек и чесън. Яйцата се разбиват в купа. Всяко сирене се намокря добре с вода и се овалва в ореховите ядки, като внимателно се притиска. Овалва се след това в брашно, разбитите яйца и картофено пюре.
Загрява се олио на 170 градуса и сиренцата се пържат по 1-2 минути от всяка страна. Изваждат се върху салфетка за кратко и се сервират.